Телевизията Евронюс България. Това са минутите за икономика. 19 000 конфиденциални документи са били обект на хакерска атака през компания, която предлага услуги за финансовия сектор. Разбира се, тези документи са на компании от малкият и средният бизнес. Това поредна страница в информационната война ли е, или може би е просто новата реалност, с която повечето български компании трябва да свикват за това, че оперират във все по-опасен дигитален свят. Ще си поговорим също и за новите европейски регулации. Могат ли да бъдат пречка, а могат ли да бъдат и възможности за българските компании? Отговорите на всички тези въпроси ще потърсим от Светлин Илиев от Европейската асоциация по киберсигурност, който включваме по Viber. Здравей и добре дошъл. Добре заварили, благодаря за поканата. Новина буквално от последните дни, последните, нали, дори часове спрямо конкретиката, която получихме. 19 000 конфиденциални документа на малки и средни предприятия са били обект на хакерска атака. Това нещо ново ли е за България? Много често сме си говорили с теб в нашето студио относно хакерските атаки, които са по-скоро с цел държавни институции. Или може би това е една от тенденциите, за които твърде малко се говори, а именно, че български компании ще стават все по-често жертви на киберпрестъпления. Българските компании отдавна са жертва на киберпрестъпления. То на този случай, ако ще да намерим позитив в него, е, че наистина той нашумява в медийното пространство и много компании вече се убедиха и разбраха, че киберсигурността не е някакво теоретично понятие или абстрактна реалност. Това е днешна реалност. Тя е реалност от много години насам и тези атаки само го показват. Нещо интересно за въпросната атака, която спомена преди малко. Тя много наподобява атаката, която бе извършена върху Министерството на отбраната на Великобритания. Иначе казано, атака чрез верига на доставките, атакуване софтуер, който използват много малки и средни компании в България по отношение на складови наличности, логистика и така нататък. Тук, разбира се, мотива е съвсем различен, както и ти спомена. Тук вече говорим за киберпрестъпление. Целта е финансова изгода. Съдбата, забогатяването на България, повишаването на БВП в последните години доведе до това, че тези компании и българската икономика става все по-апетитна хапка към международни и престъпни организации в сферата на киберсигурността. Именно да поговорим за български компании, но този път компании от сектора за киберсигурността, Европейската асоциация по киберсигурност, организира допитване към компаниите от тази сфера. Любопитен момент в това допитване е всъщност, че един от, може би, пречките, един от проблемите пред тези компании са тяхната финансова обезпеченост. Има ли всъщност интерес към инвестиции в такива компании? Има ли дори венчър капитал, който се интересува от компании в сферата на киберсигурността? Неведнъж сме говорили с теб за зачестяващите кибератаки, за недостига на хора в тази сфера. Но успява ли обаче финансовия капитал да отрази това и да открие, може би, партньори, в които да инвестира? За въпроса той е изключително важен и аз промотирам към темата от няколко години. Да, наистина има недостиг на капитал в сферата, което е иронично спрямо нещата, които обикновено си говорим, но това се променя. Променя се дори в България. Само малък пример, фонд на фондовете ще стартира няколко финансови инструмента към края на годината, които ще са насочени. Един от приоритетите ще бъде киберсигурност. Към момента има тук вече от страна на потребителите и възможности за финансиране на услуги и продукти в сферата на киберсигурността. Но да, като цяло, въпрос с инвестиции в сигурността винаги е така хем перлив, хем интересен и важен в същото време. Дори да се изключаем сферата на киберсигурността, която е по-в виртуалната реалност, дори инвестиции в сигурността като цяло, отбрана, правов ред и сигурност в обществото обикновено не се възприемат така добре, защото обикновено държавата и компаниите имат други приоритети. Дали ще бъдат социални придобивки, помощи, пенсии, заплати и така нататък и така нататък. Но може наистина да кажем, че това се променя. Нещо интересно от Европейската организация по киберсигурност стартирахме преди две години
и работата продължава с Европейската банка за развитие, това е, че се опитваме да изградим една платформа за финансиране, точно на стартъпи в сферата на киберсигурността. За сега провеждаме доста изследвания и проверяваме на как се настроената в Venture Capital инвеститорите. И така имаме ориентировачно 1 милиард евро, който ще бъде осигурен от Европейската комисия, но също така с и частен капитал, по подобие на фонд на фондовете в България. Преди да отидем към следващия въпрос, тези 2 милиарда евро, разбира се, европейски средства, също и от фонда на фондовете, достатъчно ли са? Изглеждат ли като достатъчна сума, за да може България и българските компании да бъдат по-подготвени и може би да намерим някой стартъп, който да бъде новият еднорог на България и, разбира се, в сферата на киберсигурността? Добър въпрос. Да, според мен са ръчни. Средства на ограмотяване на населението, най-просто казано, и на възприемането на въобще на цялата цифровизация, или както в частност киберсигурността, тя минава първо през хората. Тя минава през смяна на съзнанието и смяна на принципите. Аз смятам, че вече имаме движение в тази посока и хората много повече ще търсят и услуги и ще се интересуват от своята киберсигурност, което пък от своя страна, разбира се, когато търсенето се увеличи, предлагането също така, надяваме се, ще задоволи потребността. Тези въпросни средства, които ще бъдат отпуснати, според мен наистина са достатъчни, защото българите така винаги сме били добри в тази сфера, най-общо казано IT сферата. Имаме искаме дали сте по математика деца, прекрасни деца, имаме страхотен талант. Наистина мисля, че когато се увеличи този предприемачески дух и когато той се срещне с качеството на таланта и бъде подпомогнато с финансиране гъвкаво чрез финансови инструменти, ние е напълно възможно да имаме своя еднорог в тази сфера. По подобие на ши съседи, например, но в Румъния оперира от няколко години вече наистина официален еднорог в сферата на киберсигурността, и която е една от най-големите компании в Европа в сферата на информационната сигурност. Вървим към края на нашия разговор. Нека да поговорим за един уебинар, който се организира. Да ни малко повече информация. Експерти от други страни също ще участват. Ще се говори за новите регулации, за възможностите за българския бизнес. Ако може с това да завършим, малко повече информация за уебинара и какво точно имате предвид под възможности? Възможности са много, но първо това е вебинар, който е организиран с нашите австрийски и хърватски партньори по линия на Европейски цифров иновационен хъб Тракия. Те се така победиха в нуждата да направим един такъв вебинар. Той е много важно да отчетем, че той не е само за българските компании, но той е за австрийските и за хърватските. Така че наши експерти ще посъветват и тези компании. Възможности са много. Регулациите в чиста, нали, така теоретичен поглед на нещата, те налагат ограничения за дадени компании, но най-бързите и най-адаптивните те ще имат ключово предимство в следващия цикъл на така на и следващата реалност, която ще заложи Европейската комисия и Европейския парламент. Тук говорим за регулации по отношение киберсигурността на продукти, услуги и процеси, който ще бъде императивен за всички компании в България и в цяла Европа, които имат някакъв цифров елемент. Тук може да, нали, за съзнанието на всеки може да се развикли колкото иска и да помисли кое около нас в нашия ежедневен живот няма такъв цифров елемент. Така че колкото по-бързо българските компании се адаптират спрямо тези реалности, те ще могат да продават на повече пазари, ще бъдат по-добре котирани спрямо конкурентите, които ще им отнеме, разбира се, повече време да се настроят към тези. Бих искал да поговорим малко относно тези регулации, но през призмата на евроскептицизма. Много често виждаме, чуваме от анализатори, виждаме в публичното пространство, дори в социалните мрежи, критики към Европейския съюз, че със своите регулации всъщност той ограничава бизнеса, но когато става въпрос за киберсигурност, това е едно необходимо зло ли е? Според моето скромно мнение, да. Десен човек, наистина и аз подкрепям, че понякога път регулациите те им повече вредят на конкурентоспособността на бизнеса, особено в един такъв динамичен свят, в който ние вече не се конкурираме, нашето казано, между държавите в Европа, ние се конкурираме световни зверове в икономиката, като Китай, Щатите, дори новоизграващи звезди от Африка и Централна Азия.
Тук обаче, наистина казусът е малко по-специфичен, защото говорим вече за сигурност на тези продукти. И там един пример, който го давам от последните няколко години. Много е тънък момента, кой носи отговорността при една злоупотреба с лични данни или с, било то с Facebook страница, когато наистина последствията могат да имат и в физическия свят. Често пъти и преди тези регулации, обикновеният отговор беше, че всеки носи отговорност за своята си киберсигурност, което рязко контрастира физическа сигурност. Ако имаме кражба в нашия дом, ние веднага се обръщаме към МВР. Въпросът е, ако някой не открадне нашите данни или не заключи данните на компанията, към кого да се обърнем. Така че тези регулации, освен да повишават общото ниво на киберсигурност на самите продукти, те внасят и нещо много интересно, между другото, засилват ролята на доставчиците на услуги за киберсигурност, така наречените Managed Security Service Providers. Те стават наистина много интегрална част от цялата екосистема на цялата икономика. Независимо дали говорим за малки и среден бизнес, но дори за големите компании. Ако се замислите банките на днешно време, банките се превръщат все повече и повече в едни големи IT компании, които се конкурират спрямо продукти и спрямо достъп до, разбира се, най-ценния сертиф, който са парите. Но много интересни неща ще се случат за бъдеще. Приканвам всички ваши зрители да се включат в вебинара, могат да го потърсят в интернет. Нещата се променят много бързо, трябва да се адаптира, за да може да бъде конкурентно способен. Това звучи като прекрасен завършък за нашия разговор, като страхотно пожелание и, разбира се, покана за този интересен вебинар. При нас беше Светлин Илиев, а вие останете с програмата на Евронюс България.